Казвам здравейте и добре дошли на директора на Националната опера, академик Пламен Карталов. Благодаря ви, че именно на този ден сте гост в нашето студио и ще разкажем една прекрасна история. Нали, на 1000 години любовна. И повече. Защото Тристан и Изолда не само предхожда Ромео и Джулиета, но това е една тема, която още от келтите започва една трансформация на сюжета, за да стигне до сърцето на Вагнер и да претвори една своя лична емоционална драма в една импресия, която се нарича не опера, а драма. Тристан и Изолда. А за тази любовна история има и две свидетелства. Разкажете малко повече за това във Франция и в Южен Тирол. Разказват всъщност за тази история. Много е интересно. Да, това е всъщност темата, която по-късно вече влиза в една по-подредена повествователност. И аз си разрешавам с композитора Христо Намлиев да направя една прелюдия към спектакъла, който подписва като музика композитора. За да може публиката да не влезе точно там, където всъщност започва операта, а малко преди това, за да влезем в предисторията на темата. И това е много хубаво, за да разкажем на публиката, неизкушената, а не за вагнерианците, за специалисти, които знаят наизуст това заглавие. Как се е създала тая любов от пръв поглед, от отварянето ни очи, преди тя да убие, всъщност убиеца на своя годеник. И мисля, че всеки, който иска да прочете повече за тази предистория, може сам да го направи. Но е важно да се разбере как тази метафизика на музикалния език на Вагнер стига до сърцата на хората чрез едно бягство от реалността. Това е как хубаво като... го казахте. И това мен като режисьор много ме вълнува, защото тази буря на страсти, патос на чувства, емоционалност, култова религиозност. Това носи като послание средството, наречено музикален език на композитора. Това е най-важно за тая идентификация между сцена и зрителна зала. Научи ли се българската публика да харесва Вагнер, след като направихте тетралогията Пръстенът на Нибелунга? И сега хубавото, което ми казахте, че билетите за премиерата са разпродадени, което означава, че просто българската публика наистина вече има вкус към хубавото, към елитарното, ако щете дори. Софийската опера в годините на своите най-големи успехи, даже и в 30-те години, когато нашите предци много бързо след освобождението, само 10-15 години, се заражда българското оперно дело, посягат веднага към една широка палитра от световен репертуар. За първи път се явяват много бързо заглавия, които днес даже ние трудно можем да повторим в репертуарната си политика. 43-та година се прави за първи път Вагнер по време на Втората световна война. 48-та година, веднага след войната. Първо Рейнско злато, след това Валкюра и се стига до там. И е жалко за певците, които се говори, че покоряват европейските сцени, че театър не може да се отвори без български глас. В собствената си родина ние да нямаме този ресурс, който да се измерва едни постижения, които са съизмерими със световните. Да, вие ми изпреварихте всъщност и въпроса дали сме съизмерими. Явно доказвате, че сме съизмерими. Къде е у вас тази любов към тези мащабни проекти? Те изискват страшно много работа, според мен. След малко ще пуснем записали сме част от екипа ви. Тази енергия идва от намерението, от волята. Не светът като воля представа на Шопенхауер, който е един изключителен идеен покровител на Вагнер. А просто защото намерението, целта не те плаши от препятствията, каквито да са те, каквато и среда нечистоплътна понякога да те укрили и да те кара да се съобразява с нея. Така че е много важно ние да имаме една висока цел, а нашия театър вече доказа, че може не само да привлича публика от целия свят, без да ходи на турнета в чужбина, а публиката да идва в България и в София,
но и да има икономическо въздействие Софийската опера върху икономиката чрез тези гости и туристи, оперни запалянковци, които пълнат хотелите, харчат парите си, за да дойдат на опера. Казахте препятствия. Това е интересното. Кои са най-големите препятствия пред вас, като директора на операта? Не ви питам като човек на изкуството. Препятствия. С какво се борите? Много препятствия. Когато от самото начало не се знае, планирайки дългосрочно една програма, тя дали ще бъде покрита с онова, което се казва финансови средства. Но до сега сме се справили и то много добре. От тук нататък вече зависи от много обстоятелства, които вече рефлектират от самата социална среда, в която живеем. Но социално-културната роля на един национален оперен театър не трябва винаги да се съобразява с непрекъснатите така удари под кръста на несбъдната мечта за европейска икономика. Или за нещо, което те кара да се съобразяваш и да се навеждаш. И трябва да бъдем изправени и да се чувстваме толкова достойни, колкото българинът заслужава от самото си възраждане. Винаги сте били за законът за меценатството? Този закон съществува много отдавна и ако той не съществува, примерно в Америка, тогава няма да има нито един оперен театър, там са 400, които съществуват благодарение именно на тази благотворителност и вадене от личните средства и на оперните любители, на влюбените в операта и на тези, които могат да продават своите средства. Това е един стимул за икономически растеж, защото един оперен театър също трябва да има политика за икономически растеж, но тя става и се сбъдва благодарение на инвестиции, които се вкарат в един проект, за да може той да се отплати и да вървим нататък. Да видим част от екипа от Тристан и Изолда, предлагам аз и продължаваме разговора. С маестро Карталов работим от една година по спектакъла Тристан и Изолда. Не мога да бъда напълно обективен, но мисля, че е много успешен. Впечатлен съм от музикалният аспект на продукцията, от Вагнер, от изпълнителите също. И ако аз успея да постигна това ниво, ще бъда много щастлив и ще знам, че съм си свършил добре работата. За последните 10 години това е шестата или седма продукция, в която работим заедно с професор Карталов. Понякога спектаклите стават бавно и трудно, понякога е по-бързо, но винаги е приятно. Знаете ли? Различни продукции, различни мнения. Голяма чест за мен е, че имам този шанс за първи път, когато се поставя тази опера в България, да изпълня ролята на Тристан. Една много дълбока, сложна и много трудна роля. Работата беше много дълга, тежка. От една година започнах, преди една година започнахме да учим. С майстор Тримборн имахме много добра и както и в предишните опери, усилена работа. Малко от една страна беше по-леко, защото не ми е вече първи срещи с Вагнера. Това е четвъртата опера. Но от друга страна, това е може би една от най-тежките партии въобще. Писане може би за тенор, за този тип тенор, нали? Но може би Тристан наистина е най-тежкият за изпълнение персонаж в творчеството на Вагнер за тенор. И изобщо може би понеже е изключително голям материал, много трудно е написан, състоянията са сложни, вътрешната борба на героя с ситуацията, в която е поставен, е много
тежка и всичко това трябва да се изрази, трябва да се научи на немски, трябва да се научи и музиката, която е сложна и трудна. Видяхме част от екипа, професор Милдрак Табачки, Мартин Илиев, Тристан. Да, това, за което се постави като въпрос малко преди тези репортажи, е другото важно условие, за да може на репертуарна политика да върви напред, е кастинга на артистите. Никой не може да ме задължи да влезе в състава артист, който трябвало да влезе. Той трябва да бъде избран. Разбира се, това е практика и на световните театри, затова има и успех. Да, в България все още не е съвсем такава практиката дошла, но ще дойде. Но за публиката най-важното е да се избере онзи изпълнител, който ще свърши най-добра работа на представлението, да се идентифицира с музиката, с драматургията, с героя, с характера. Така че имаме много добри изпълнители, мога да кажа повече от много добри, отлични. И Мартин Илиев, и Петър Свенсон в ролята на Тристан, три изпълнителки на Изолда, Радостина Николаева, Цветана Бандаловска, Мариана Цветкова. Все големи имена доказали си, не само Георгиев, на българска сцена. Отличен Курвенал, отличен. Всеки театър може да мечтае за такъв изпълнител. Малките роли са също покрити. Крал Маркия, една от коронните роли на Борис Христов, е в изпълнението на българите Петър Бучков и Ангел Христов. Брангене, приятелката и предложница на Изолда, Байса и Цвета Сарамбалиева. Малките роли на Луткаря и на Моряка в лицето на Краси Динев и на Пламен Папазиков, заедно с Николай Петров и Антон Радев. Диригентът ни е отличен Константин Тринкс, който е от Германия, заедно със своя учител Рихан Тримборн, защото голямото изкуство е изкуство на голяма интерпретация. Оркестърът ни е фантастичен, с една изключително отговорна роля, или както Вагнер е нарича, ролята на гръцкия хор в една драма. Защото всеки инструмент... Ако го няма, разбира се, няма да е по същия начин. Всяко едно вълнение на душата, на мислите, на характерите, те идват от певците, наречени оркестър също. Кое прави Вагнер толкова противоречив? Вие се занимавате от толкова години с Вагнеровата музика и наистина поздравление, защото успяхте да накарате българина да влезе и да слуша и да хареса Вагнер, което е всъщност най-важното. За мен не е противоречив. Като цяло критиците така го определят. На тези, които се страхуват от непознатото, от неизвестното, недокоснатото. Така че, когато в 1876 година Вагнер отговаря на въпроса си, кой ще гледа моите опери и къде ще ги гледа, защото те са специално написани музикални драми, и баварският крал Лудвиг II му построява, или по-скоро много му помага да се построи театър на Зеления хълм в прекрасния Байройт, и той получава този подарък от Бога да има свой театър и там да се изпълняват неговите драми. Годината е 1876-та. Къде сме били ние? Но много бързо това влияние на този маестро на музика на бъдещето тръгва по целия свят. И 150 години след премиерата на Тристан и Изолда в Мюнхен, вече и на акустира и на брега на Софийската опера. Какъв е вашият различен режисьорски прочит? Кой е въпроса, който поставяте? Няма да ви питам за отговора. Всеки един, който посети, ще си го намери най-вероятно. Винаги ракурсите следващи музиката. Музиката е най-важна така, каквато композитора я рисува в една партитура. Защото от нея идват всички идеи, цялата душевност, всички страсти, патоса на чувствата, мизансцена. Той идва от музиката, от нищо друго. И тук е много интересно на Шопенхауер това размишление за метафизика на музиката. Когато музиката е толкова въздействаща, че даже понякога текста и пречи, но с оглед на драмата, тъй като тя все пак трябва да разкаже ситуации, да ги развие и да рисува характери със слово и със текст, то тогава тя се подчинява на онова, което се нарича буря на страсти, емоции и рисуване на човешката душа в звуци, в тела, в действие. Чудесен финал на нашия разговор. Много успех!
и продължавайте да се борите. Опитваме се да го правим така, както трябва, по достойнство. Благодаря ви. Благодаря ви на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас на 26 февруари. Тогава е премиерата на Тристан и Изолда. Така че ако искате да намерите отговори, които не сте могли да намерите, може би там ще ги откриете. Сега следва централната емисия, не я пропускайте.